Говорителят на главния прокурор Румяна Арнаудова коментира, че Христов и Таскова са били помагачи на Марешки в случаите, когато били изнудвани собственици на аптеки да купуват лекарства по определен начин. Ако не го направили, до техния обект е отваряна аптека от веригата, която работела на цени с 10% по-ниски от доставните. Изнудването ставало и чрез тенденциозни проверки от Изпълнителната агенция по лекарствата, където според прокуратурата бизнесменът имал приближение. Това го потвърждавам и към този момент, това го потвърдихме и в началото, когато обявихме искането на главния прокурор за снемане на имунитетите. Факт е, че и изпълнителният директор в един от периодите от време е съпруг на служителка на господин Марешки и голяма част от назначените от този изпълнителен директор служители в изпълнителната агенция са негови близки. Съобщавали сме също, че според част от показанията тези хора, високо квалифицирани, които са имали стаж в магазини и в солариуми, общо взето не са знаели за какво служи бисептол, но въпреки това са извършвали тези според нас целенасочени, тенденциозни и необосновани проверки. Същевременно от държавното обвинение съобщиха, че главният прокурор се е самосезирал по утвърденията на Веселин Марешки за натиск за прекратяване на бизнеса с горива. За нас е важно да установим кой по какъв начин е оказал такъв натиск, отговаря ли на истината, защото за съжаление се прави връзка с нашето разследване. Аз още вчера се опитах да обясня и на медиите, че ние следваме правилата и процесите, така както са разписани в наказателно-процесуалния кодекс. И това съвпадение според господин Марешки, според мен, не се дължи на нашите действия или бездействия. Напротив, движим се по реда на НПК. Арнаудова допълни, че предстои Марешки да бъде извикан в прокуратурата, за да даде обяснения по случая.